И здравейте хора, продължаваме нашата поредица, като днеска най-вероятно ще да е последният епизод. Аз ги поразчистих малко нещата за края на видеото, като цяло не беше нищо интересно, малко състезания, нека да малко по-напред, малко състезания и нищо интересно. Реших да си купя този Макларен прекрасен, от тоталните джампи. Изглежда чудесно. Окей, продължаваме, като имаме още няколко състезания. Взимаме го и тоя. Не го къде. Окей, вие как сте, иначе какво правите? Мене малко ме нямаше. Ако задачи, знаете как е постоянно тичане наляво надясно. Мали сме, няма проблеми. Рано сутрин. За мен не е рано, аз съм в 6-7 часа, за вас по-скоро е рано. Това ви го записвам в минава 10 часа. Има някои хора спят до обяд. Не знам как го правят. В смисъл такъв, аз останах да спа малко след 8 часа, пък не го главата. Не знам как го правят. И така. Всеки сам си преценява за себе си нощен живот, това нова. Окей, минаваме тук. Естествено, Макларен е изключително добър автомобил. Може би най-добрият в играта, като цяло най-бързият, но и доста трудно се шофира. Взех си Гаярдо, в смисъл като цяло накупих доста автомобили. Аз врътнах малко части от Токио, което ще видите в това видео, ще отидем там, което се води DLC добавка към основната игра. Там отначало мислих да запиша, после не записах, после ме сцъквал, но реално погледнато не губите нищо. В смисъл, той има два кацина, в които ти се обяснява там, че видиш ли в Япония нещата ги правят по малко по-различен начин, това е също. Нищо не сте пропуснали. И там ще го разтъкаме и превъртяваме играта. Аз, доколкото помня, в момента сме на над 70% от изиграването и, както казах, няма да правя 100%, по просто причина, че не виждам смисъл. Тук минаваме. Окей, тук. Малко ти неща, ако не ги знаеш, за първи път съкаш играта. Лично аз спомня как за първи път я играх. Беше изключително трудно. В момента сякаш съм запаметил целият мап на картата и главата си, иска да кажа, без проблеми. Цялата може би игрите са като всичко друго, в смисъл, че ако тръгнеш да го правиш всеки ден по час, аз по толкова лично си позволявам да играя, просто причина, че не виждам смисъл повече. Час и половина, в момент вече опита си казва думата. Dirty геймъри сме вече. И така. Тук, това състезание го помня. Това е доста трудно състезание. Но мисля, че с Макларена ще се справя. Как киха турбината. И смяна на предавка. Окей. Не заводи склони, не се удари. Окей, хванахме, което беше накосано. Скоро време съм ми подготвил една изненада, чакам да ми се остави. Скоро, може би за другата седмица ще успея да го снимам. Става въпрос, че продължаваме по плана, нали? Както казах, този канал е главно за отключени конзолки, пък то няма много отключени конзолки, просто защото не са при мен нещата. Повечето ми неща не са при мен. При мен в момента е само компютъра, Xbox-а и вицата. Трябва да ходя да си взема тройката, четворката и евентуално 360-ката. Въпреки че не един приятел едва ли ще ми я върна.
защото, нали знаете, аз му като давате неща на приятели си, нали, ти ще ми ги върнеш, да, ама... А нещата от живота няма проблем, не се сърдя. Няма никакъв проблем, някакви 200 лева. Между приятели, какво са? И все пак, Ивана мисля, че е крайно време да ми я върнеш. 30-60 мина. Ако не ми я върнеш, това е добре, ще се видим на някаква дискотека. Те пречукам. За някаква боли дискотека заради някакви 360 човека с някакъв звън за 200 лева. Говорим пълните глупости в този канал. Хората ще се... Мисля, че съм... Тотално... Иначе как сте, какво правите? Чакай, пич, какво правиш, бе? Там не се... Мале, виж, че готово се е багясал. Айде да го чукнем, айде! Навънка някакво много странно английско време. Няма един хубав ден, в който да излезем да си направя хубава тренировка на лостове. Всичко е вали, студ, ужас. Буквално съм облечен сякаш сме зима. Помежду такова имам и е ужасно бавна. Това е Сион, Cadillac Сион, мисля, че се нарича. Окей, готино състезание още в началото, печелиме. Ужасно време, вчера буквално излизам, окей. Излизам след обяда 2-3 часа, тръгвам да се прибирам, беше към 5:30, нещо такова, и почна да вали. Добре, не можа ли да ме изчакаш да се прибера? Мисля, то почна да вали точно когато тръгнах да се прибирам. О, не. Там. Давай. Тръгна да се прибирам и почва да вали ужас, човек. И така. Много какво да се прави. Красотата на живота, нали така? Трябва да се радваме на всичко и да не се ядосваме на нищо. Защото няма смисъл да се ядосваш на каквото и да било. Само си трови живота, трови си нервите. Както в Цар Лъв казват, какво е на матата, и животът продължава. Тъй, че много важно, че ме наваля. Аз се бях тъпо сутринта. С усмивка на лице и песен на сърце. Добре, тук обаче така ще го направим. Пак се ударихме на нищо. Нещо, тя колата е доста бърза, така че няма наистина проблем. Красота. Така, както ви казах, подготвил съм и нещо голямо, което ми беше мечта, въпреки че доста малко, нали, мечта, геймърска моя мечта. Но ще определям, ще го заснема и се надявам да го харесате труда и най-важното финансите, които съм хвърлил, въпреки че бях на доста голям кантар дали да го направя, по един месец мислех за това въпрос. Но си казах, взимам го и няма да ми се усещате няколко години. И така най-вероятно ще успея да го снимам в неделя, но не съм много сигурен дали ще мога... В смисъл ще видите две седмици, за мен си говоря тия работи, в неделя ще успея да си ги снимам нещата и се надявам да станат до... Друга седмица успея да го почух в началото. Напереро! Окей, мерси пич. Да, и още две състезания, като ако не се лъжа, трябва да спечелим Марсиелагото, което е ужасно готина кола. Интересно състезание. Откъде трябва да ме? Окей, ще го видим в движение.
Окей. О, нас ли ни гони полиция? Видяхте ли, минах по тавана и... Опа, завивам. И тук на мен ще. И не се отделях, смисъл такъв, че това е неефективна структура. Това е някакъв... Те са меш, се наричат, за хората, които не знаят. Те от мешовете се правят цялото това. Малко в областта на 3D, аз не знам казвал ли съм ви, но занимавал съм се с това нещо. Много е готино, но често казвам в България така и не успях да намеря някакво приложение, освен да ти е някакво хобито, като гранчарството малко. Тоест, готино е, обаче много е такива. Да. Аз какво се занимавам, какво да не правя пари. Ако бях пенсионер, сигурно щях само с 3D. Да, както казвам мисълкото. И превъртяваме кацин. Okay. Somebody, don't you? Mr. Big Time. Yeah, hey, good job. Okay. Put a lot of work into her. She's gonna fly for you. And she's beautiful. Just look at her. And she needs to be driven with respect. Not by some San Diego swinger who thinks he's not Да, добре, ще се грижа за мърсивагото. Окей, превъртяхме основната част и сега съм американски шампион. Супер. Кредити ще ги пропуснем. Те сигурно хората, които са работили по тази игра, вече са забравили че са правили